Здравейте хора! Сега вижте. Грова Гарден цъкаме хора. Сега ще ви покажа моята огромна градина. И да, готови старт. Вижте ми градината. Ето това е градината ми. Ако искате да знаете, чакайте. Вижте. Вижте хора, вижте. Чакайте. Вижте, това е моята градина. Вижте ми човечето, аз съм това аз. Вижте, това е моята градина. Ако искате да се направите приятели с мен, ще ви покажа името ми. Ето го, аз имам няколко приятели, чакайте. Ето го името ми. Моето име е Бомбардило Крокодило. Ето го скина ми. Ето го Бомбардило Крокодило. Това е, да, скина ми. И напишете ме, ако искате. Пишете Бомбардило Крокодило. И ще ви приема поканата и ще сме приятели. Ще играем на която игра вие изберете. Или не на Гро. Ще играем на Грова Гарден. И напишете коментар, че дайте лайк и се абонирайте.